Много лесен става живота, когато осъзнаем едно изключително важно нещо. Че пари са нужни. И ако решим да правим профилактика, пари са нужни, ако боледуваме. Това е. И при двата случая парите са необходимост. Само че вече приоритета си зависи от самите нас. Истината е, че всъщност ние сме склонни да дадем какво ли не вече като сме се разболяли. И хиляди левове. Защо? Защото няма на къде. И знаете ли, говоря това нещо, защото го разбрахме вкъщи през зора, дето се казва. По този начин ние достигнахме до суперхраните и хранителните добавки. През зора. С сериозни отклонения от здравето, с сериозни предизвикателства, на които всъщност ние хората казваме болести. Само че нещата много бързо се подредиха. Бързо, в смисъл такъв, не е толкова бързо, костваше ни месеци наред, докато отклонения от здравето, с които сме си били години, трябваше да минат месеци, естествено, докато попълниме дефицитите, изчистиме токсините от телата си, нормализираме се хормоналния баланс. И тук, което е важно да осъзнаем, е, че редовно го повтарям това, грам профилактика спестява килограм лечение. А да не говориме как се чувства един човек, когато е болен, а как се чувства неговото семейство около него, когато е болен. Така че грижете си се доброволно и предварително за своето здраве и профилактика. На днешно време това просто е необходимост. И колкото по-рано го осъзнаем, толкова по-здрави ще бъдем, толкова по-усмихнати и щастливи. Не забравяйте за триединството. Дух, душа, тяло. Те са взаимно свързани. Така че нека се грижим за нашия дух, за нашата душа и за нашето тяло. Доброволно и предварително. Ако имате конкретен казус, пък и само за профилактика, не се притеснявайте да се свържете с мен и с Илия Борисов. Можете да ни пишете в коментар отдолу под видеото, може да ни пишете на лично съобщение, можете да последвате страницата ни Гергана и Илия Борисови на кирилица, можете да споделяте съдържанието, защото ако вие нямате нужда в момента от тази информация, не се знае на кой човек може да се окаже за него живото променящо, живото спасяващо. Бъдете здрави!